Първо съборно послание на св. Йоан Богослов. Глава първа. Което е било от начало, което сме чули, което сме видяли с очите си, което сме наблюдавали, което ръцете ни са попипали за словото на живота, и животът се яви, и ние видяхме и свидетелстваме, и ви възвестяваме вечния живот, който беше у Отца и се яви нам, което сме видяли и чули, ви възвестяваме, за да имате и вие общение с нас, а нашето общение с Отца и Неговия Син Иисуса Христа. И затова ви пишем, за да бъде радостта ви пълна. И благовестието, което чухме от Него и ви възвестяваме, е това, че Бог е светлина и в Него няма никаква тъмнина. Ако кажем, че имаме общение с Него, а ходим в тъмнината, ние лъжем и не постъпваме по истината. Ако ли ходим в светлината, както и Той е светлината, имаме общение един с други, и кръвта на Иисуса Христа, Неговия Син, ни очисти от всеки грях. Ако кажем, че нямаме грях, себе си мамим, и истината не е в нас. Ако изповядваме греховете си, Той е верен и праведен, за да ни прости греховете и ни очисти от всяка неправда. Ако кажем, че не сме съгрешили, правим го лъжец, и Словото му не е в нас. Глава 2. Чеда мои, това ви пиша, за да не съгрешавате, и ако някой се греши, то пред Отца имаме ходатай Иисуса Христа, праведника, и Той е омилостивение за нашите грехове, и не само за нашите, но и за греховете на цял свят. По това узнаваме, че сме го познали, ако пазим Неговите заповеди. Който казва, познах го, а заповедите му не пази, той е лъжец, и истината не е в него, а който пази Словото му, в Него наистина Божията любов е съвършена, по това узнаваме, че сме в Него. Който казва, че пребъдва в Него, длъжен е да постъпва тъй, както Той е постъпвал. Възлюбени, пише ви не нова заповед, а заповед стара, която имахте от начало. Старата заповед е Словото, което чухте от начало, но все пак нова заповед ви пиша, онова, що е истинско и в Него, и във вас, защото тъмнината преминава и истинската светлина вече свети. Който казва, че е светлината, а мрази брата си, той е още в тъмнината. Който обича брата си, той пребъдва светлината и в него няма съблазън, а който мрази брата си, той се намира в тъмнината и в тъмнината ходи и не знае на къде отива, защото тъмнината е ослепила очите му. Пиша вам, че да, защото ви са простени греховете заради Неговото име. Пиша вам, бащи, защото познахте оногова, който е от начало. Пиша вам, момци, защото победихте лукавия. Пиша вам, момчета, защото познахте Отца. Писах вам, бащи, защото познахте оногова, който е от начало. Писах вам, момци, защото сте силни, и Божието Слово пребъдва във вас и победихте лукавия. Не обичайте света, нито което е в света. Ако някой обича света, той няма любовта на Отца, защото всичко, що е в света, похота на плътта, похота на очите и гордостта житейска, не е от Отца, а от Той е свят. И светът преминава, и неговите похоти, в който изпълнява Божията воля, пребъдва до века. Деца, последно време, и както сте слушали, че иде антихрист, и сега са се появили вече много антихристи, от това и познаваме, че е последно време. Те излязоха от нас, но не бяха наши, защото, ако бяха били наши, щяха да останат с нас, но те излязоха, за да стане ясно, че не са всички наши. И вие имате помазаник от света го и знаете всичко. Не ви писах, че не знаете истината, а че я знаете, както и че никое лъжа не иде от истината. Кой е лъжец, ако не оне, който отрича, че Иисус е Христос? Той е антихрист, който отрича Отца и Сина. Всякой, който отрича Сина, няма и Отца, а който изповядва Сина, има и Отца. И тъй, каквото вие сте чули от начало, той да пребъдва у вас. Ако пребъде у вас, което сте чули изпърво, и вие ще пребъдете в Сина и в Отца. И това е обещанието, което сам ни обеща вечният живот. Това ви писах поради ония, които ви прелъстяват,
и помазанието, което вие получите от Него, пребъдва у вас, и нямате нужда да ви учи някой, но понеже самото това помазание ви учи на всичко и е истинско и нелъжовно, то пребъдвайте в Него, според както ви е научило. И тъй, че да пребъдвайте в Него, та когато се яви, да имаме дразновение и да се не посрамим от Него, кога дойде. Ако знаете, че Той е праведник, знайте и това, че всякой, който върши правда, е роден от Него. Глава 3. Вижте каква любов ни е дал Отец. Да се наречем чеда Божии и сме, затова светът не ни знае, защото Него не позна. Възлюбени, сега сме чеда Божии, но още не е станало явно какво ще бъдем. Знаем само, че кога стане явно, ще бъдем подобни Нему, защото ще го видим както си е. И всякой, който има тая надежда на Него, очиства себе си, както е Той чист. Всякой, който прави грях, прави беззаконие и грехът е беззаконие. И знаете, че Той се яви, за да вземе греховете ни, и грях в Него няма. Всякой, който пребъдва в Него, не съгрешава, всякой, който съгрешава, не го е видял, нито го е познал. Че да, никой да ви не прелъстява. Който върши правда, праведен е, както той е праведен. Който прави грях, от дявола е, защото от край време дяволът съгрешава. Затова се яви Син Божий, за да разруши делата на дявола. Всякой, който е роден от Бога, грях не прави, защото семето му пребъдва в него и не може да греши, защото е роден от Бога. Чедата Божии и чедата дяволови се познават тъй. Всякой, който не върши правда, не е от Бога, също и който не обича брата си, защото такова е благовестието, което чухте изпърво, да любим един други го, не както Каин, който беше от лукавия и уби брата си. А защо го уби? За това, че неговите дела бяха лоши, а братовите му праведни. Недейте се чуди, братя мои, ако светът ви мрази. Ние знаем, че преминахме от смърт в живот, защото обичаме братята. Който не обича брата си, пребъдва в смърт. Всякой, който мрази брата си, е човекоубиец. И знаете, че никой човекоубиец няма вечен живот, който да пребъдва в него. Любовта познахме по това, че той положи за нас душата си, и ние сме длъжни да полагаме душите си за братята. А който има световните блага, пък като види брата си в немотия, затвори от него сърцето си, как пребъдва в такъв Божията любов. Чеда мои, нека любим не с думи или с език, а с дела и истина. И по това познаваме, че сме от истината и пред него ще успокояваме сърцата си. Защото, ако нашето сърце ни осъжда, колко повече Бог, понеже Той е по-голям от нашето сърце и знае всичко. Възлюбени, ако нашето сърце не ви осъжда, ние имаме дразновение пред Бога. И каквото просим, получаваме от Него, защото пазим Неговите заповеди и вършим, което е благоугодно пред Него. А заповедта Му е тая, да вярваме в името на Неговия Син Иисуса Христа и да любим един други, както ни е дал заповед. И който пази заповедите му, пребъдва в него, и той в него, а че той пребъдва в нас, узнаваме по духа, който ни е дал. Глава 4. Възлюбени, не на всякой дух вярвайте, а изпитвайте духовете, дали са от Бога, защото много лъжепророци се явиха в света. По това познавайте Божия дух и лъжливия дух. Всякой дух, който изповядва, че в плът е дошъл Иисус Христос, е от Бога. А всякой дух, който не изповядва, че в плът е дошъл Иисус Христос, не е от Бога. Това е духът на Антихриста, за когото сте слушали, че иде, па и сега е вече света. Вие сте от Бога, че да, и сте ги победили, защото Той, който е във вас, е по-голям от оногова, който е в света. Те са от света, затова и по-светски говорят, и светът ги слуша. Ние сме от Бога. Който знае Бога, слуша ни. Който не е от Бога, не ни слуша.
По това и познаваме духа на истината и духа на заблудата. Възлюбени, нека любим един другиго, защото любовта е от Бога, и всякой, който люби, е роден от Бога и познава Бога. Който не люби, той не е познал Бога, защото Бог е любов. Божията любов към нас в това се яви, дето Бог проводи в света своя единороден син, за да бъдем живи чрез него. В това се състои любовта, че не ние възлюбихме Бога, а той ни възлюби и проводи сина си да стане умилостивение за нашите грехове. Възлюбени, ако тъй ни възлюби Бог, и ние сме длъжни да любим един другиго. Бога никой никога не е видял. Ако любим един другиго, Бог пребъдва в нас и любовта му е съвършена у нас. Че ние пребъдваме в него и той и в нас узнаваме от това, дето ни е дал от своя дух. И ние видяхме и свидетелстваме, че Отец проводи сина за спасител на света, който изповяда, че Иисус е син Божий, в него пребъдва Бог и той в Бога. И ние познахме любовта, която Бог има към нас, и повярвахме в това. Бог е любов, и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в него. Любовта у нас се затуи съвършенства, за да имаме дразновение в съдния ден, защото както е той, тъй сме и ние в този свят. В любовта страх няма, но съвършената любов пропъжда страха, защото в страха има мъка. Който се бои, не е съвършен в любовта. Ние го любим, защото той по-напред ни възлюби. Който каже, любя Бога, а мрази брата си, лъжец е, защото който не люби брата си, когато е видял, как може да люби Бога, когато не е видял? И ние имаме от него тая заповед. Който люби Бога, да люби и брата си. Глава 5. Всякой, който вярва, че Иисус е Христос, от Бога е роден, и всякой, който люби родилия, люби и родения от него. По това познаваме, че любим чедата Божии, като любим Бога, и пазим неговите заповеди, защото любовта към Бога се състои в това, да пазим заповедите му, и неговите заповеди не са тежки, защото всякой, който е роден от Бога, побеждава света, и тази е победата, която победи света, нашата вяра. Кой побеждава света, ако не онзи, който вярва, че Иисус е Син Божий? Този е Иисус Христос, който дойде чрез вода и кръв, и чрез духа. Не само чрез вода, а чрез вода и кръв. И духът е, който свидетелства, понеже духът е истина. Защото трима са, които свидетелстват на небето. Отец, Слово и Светий Дух, и тия тримата са едно. И три са, които свидетелстват на земята. Духът, водата и кръвта. И трите заедно свидетелстват. Ако приемеме човешкото свидетелство, Божието свидетелство е по-голямо, защото това е свидетелството Божие, с което Бог свидетелства за Своя Син. Който вярва в Сина Божий, има свидетелство в себе си. Който не вярва в Бога, прави го лъжец, защото не е повярвал свидетелството, с което е свидетелствал Бог за Своя Син. А свидетелството е това, че Бог ни е дарувал живот вечен, и той е живот е в Неговия Син. Който има Сина Божий, има той живот. Който няма Сина Божий, няма той живот. Това писах до вас, вярващите в името на Сина Божий, за да знаете, че имате живот вечен, и да вярвате в името на Сина Божий. И дразновението, що имаме пред Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, слуша ни, и ако знаем, че ни слуша за каквото бяхме просили, знаем и, че получаваме каквото сме просили от Него. Ако някой види брата си да съгрешава с грях не за смърт, нека се моли и Бог ще даде живот нему, сиреч, на оногова, който съгрешава не за смърт. Има грях за смърт, не за него казвам да се моли. Всяка неправда е грях, но има грях не за смърт. Знаем, че всеки роден от Бога не греши, но роденият от Бога пази себе си и лукавият го не докосва. Знаем, че ние сме от Бога и че цял свят лежи в злото.
Знаем също, че Син Божий дойде и ни даде светлина и разум, да познаем истинна го Бога, и ние пребъдваме в истинна го Бога, Неговия Син Иисуса Христа. Той е истински Бог и живот вечен. Че да, пазете себе си от идолите. Амин.